специално за Максун и за жена Мурени и за техните деца Мирач, Елияда и Еланор. Айде Максун, най-гордия мъж и съпруг голям, е той пари безброй. Сега поздравай за твоите жена и деца, обичан си ти, къщи и коли не свършват, разбери. Душманите завиждат ти безброй. Рязко вземаш всеки завой. Айде Максун, най-гордия мъж и съпруг голям, е той пари безброй. Бъдете здрави и дълги години щастливи. Айде Максун, ти си сега, поздравай за твоите жена и деца, обичан си ти.